Здравейте, скъпи приятели, с въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща. Започвам с един въпрос, свързан с Гран-при на Унгария. Въпрос на Васил Андреев, който се интересува от това по какъв начин Себастиан Фетел, притискайки Естебан Окон по време на цялото състезание, може би е изразходвал по-голямо количество гориво. Хамилтън караше обаче с още по-високо темпо. Как в крайна сметка се случи така, че горивото в резервуара на Себастиан беше по-малко? Могат ли да използват различни режими на двигателите през целия уикенд за отборите, които работят с едни и същи агрегати или да имат различна консумация? Да, по принцип, всеки един пилот, дори в състава на един и същи отбор, може да избере различен режим. Знаете от миналата година от Монца, режима, който се използва за работа на задвижващата система в събота, тя да се използва и в неделя и може да има разлика в начина, по който работи един и същи двигател. Примерно в началото на сезона дори Макларен използваха една стъпка по-висок режим, по-агресивно работеха с задвижващата система на Мерцедес, отколкото самите Мерцедес. Сега, що се отнася до консумацията на гориво, тя е много строго лимитирана, знаете, с тези дебитомери, които бяха добавени в резервуарите на автомобилите. Вече има един дебитомер, който е само под контрола на FIA, т.е. FIA следи във всеки един момент дали се спазват правилата за дебита на гориво към захранването с гориво на двигателя и там също не може да има някаква разлика. Може да има разлика в количеството гориво, което се слага в резервуара, в формата на резервуара. Окей, те се произвеждат приблизително от един и същи производител, но все пак всеки кокпит има някаква разлика и сега, знаете цялата сага около Астън Мартин, които обясняваха, че всъщност има още гориво в резервуара, което обаче те не могат да изпомпат, за да покажат на FIA необходимото количество. Така че да, има разлики в използването, в определени моменти в консумацията, защото ние говорим за лимит на консумацията 100 кг на час, но не говорим за някакви периоди, в които това количество гориво може да е по-низко или при движението зад сейфти кар и така натам. Така че тези неща съществуват и факта, че те използват една и съща задвижваща система, не значи, че работят абсолютно по един и същи начин с горивото. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.